И така, уважаеми зрители, искам да ви кажа да се абонирате за един много добър ютубър, много готин, изключително яки клипове прави. Много ма кефи. Гледал съм му всички клипове. Най-яка пича. И който се абонира за него, моля ви се, абонирайте се за него, защото е много як. Може да правим клипове с него, защото ние вече направихме един клип. И той качва на Майнкрафт от таблета си или от там телефона си. Играе на някакви игри, много яки. Ето, с песен, тук малко флип. Много як. На някакви тролинг. Как да си направите на Майнкрафт, на Skywars. Той е Акинатор, на CS6, на Madix. Има 109 абоната. Абонирайте се за него, хора. Той е изключително як. И от той беше от мене. До скоро!